буква R малък. Тази буква е малко по-особена от другите букви, защото не можем да я срещнем никога сама. Тя си върви винаги заедно с О. Те са нещо като най-добри приятели. R малък е винаги с О. Или където е R малък, там се появява и О. Така е в думата монтьор. В думата асансьор. Синьо и фризьор. Както виждате, тук нито една дума не започва с R малък. Той винаги е някъде вътре из думата или към края. Това е другата особеност на R малък. Той не може да стои в началото на думата. Той е винаги малък и е някъде вътре в думата заедно с О. Хайде да направим R малък от пластелин. Правим малка чертичка надолу и после ето тази завитата част. Той много прилича на буква Е, но без тази малка чертичка отгоре. R малък, Е. R малък, Е. Хайде да го напишем и с маркера. Чертичка надолу и извито тумбаче. Ето тук даже ще му напиша едно О, защото те са винаги заедно. R малък и О. Предметите, които трябва да открием за R малък са. Можете ли сами да ги прочетете? Аз ще ви помогна. По-ща-льон. Пощальон. А също и шофьор. Пощальон и шофьор. И двете неща са професии за хора. Тази комбинация R малък О е много полезна при професиите. Хайде да намерим един пощальон и един шофьор, който кара кола. А пощальонът какво прави? Той разнася писмата по домовете на хората. Пощальон и шофьор за R малък. А тук монтьор и фризьор също са професии. Какво прави монтьора? Той е човек, който ремонтира разни неща, когато се счупят и ги поправя да станат по-здрави. Монтьорът може да поправя и коли, и електроуреди, и много други неща. А фризьор? Какво е фризьор? Това е човек, който се грижи за нашата красива прическа. Монтьор, фризьор, пощальон и шофьор. Много професии с R малък. Готови сме!